Искаме да си изберем климатик за хола. Приятно Мира с вас. Добре дошли, заповядайте. Събрали сме се днес да изберем климатик, няма съжаление. Необходим ни е климатик, който ще се ползва в хол и по-скоро основна част от охлаждане. Сградата е стара от 64-та година, тухла, но като цяло е топла. Дори с старата дома, която беше дървена, имаше даже счупено стъкло, пак не беше много студено вътре. Подменена дограмата, както важно, и да. остъклена и терасата. Като цяло е топло, може би наистина ще го ползваме повече за изстудяване. Да. Само за хола ли трябва да предвидим климатик? В момента основната ни цел е хола, но планираме да има климатик и в детската стая. Добре, имаме доста варианти, които можем да предложим. Сега важен въпрос е, имаме ли бюджет, който трябва да се вместим? Бюджет нямаме. Спрямо климатика за хола, който коментирахме, имайки предвид, че там целиме и да климатизираме частично друго и помещение, другото помещение, аз бих ви препоръчал климатик с мощност 12 000 бит. Разговорно 12. Всичките модели са с Wi-Fi управление. Може дистанционно от смартфона си да задавате температура, включвате и изключвате. Климатичето ще е смарт. Да, Все но... пак името ми е, второто ми име прякор е Смарто. В смисъл, че трябва да е... Всичко- трябва да е смарт.